Миналата година във Франкфурт беше официално представен модела SLS 55 AMG. В Женева тази година своята премиера направи новата кола за сигурност във Формула 1 – SLS 55 AMG Safety Car. Автомобила, който замени до сега използвания SL 63 AMG, беше изкаран на подиума от двамата пилота на Mercedes GP – Михаел Шумахер и Нико Росберг. Ladies and gentlemen, good morning and welcome to Mercedes-Benz. The introduction of our new Mercedes Grand Prix team kickstarted all of us into 2010. The new SLS AMG F1 safety car. Michael. Hi. Good morning. Now, Michael and Nico, how does it feel to actually drive a car that you normally only get to see from behind at the racetrack? Well, it's interesting because I have the car in the garage pretty soon, I hope, and I know what it feels to drive it, but I don't know what it looks like following it. So this time I'm going to have a nice vision from it. How beautiful car I have in the garage in future. Wow, congratulations. Разработката на този автомобил беше възложена на придворния тунинг майстор на Штутгарци AMG. Предназначеният за писта SLS 55 AMG Safety Car има някои промени спрямо стандартната версия. На първо място това е блокът от гироскопни лампи с градена камера, която има оптимизирана аеродинамика. Монтирани са още специални светлини отпред и отзад и нова, по-освободена изпускателна система. В салона са монтирани спортни кресла с 6 точкови предпазни колани, радиостанция и два LCD екрана, свързани с рейс контрола. Вратите на сейфти кара са като присерения SLS AMG, тип крило на чайка. Автомобилът е построен върху пространствена алуминиева рама. От същия материал са изработени двойните напречни носачи на независимото окачване и панелите на купето. Единствено рамката на челното стъкло в името на по-добрата безопасност е изработена от високоякостна стомана. Спирачната система е оборудвана с мощни вентилирани спирачни дискове. Голяма роля за стабилността на пътя играе почти идеалното разпределение на масата между предния и задния мост в съотношение 47:53. Това е постигнато с изместването на двигателя максимално към центъра на автомобила и използването на системата Transaxle, при която скоростната кутия е разположена на задния мост. Карданният вал е изработен от карбон и е скрит в специална защитна тръба. Двигателят M159 е 6,2 литров V8 с модифицирано управление на газоразпределителния механизъм и система за смазване с сух картер. Клапаните са по 4 на цилиндър. Максималната мощност е 571 конски сили. Максималният въртящ момент 650 Нм. Скоростната кутия е 7 степенна роботизирана с два съединители. Тя сменя предавките за 100 милисекунди. Ускоряването от 0 до 100 колата за сигурност прави за 3,8 секунди, а максималната скорост на движение е 317 км в час.